Седмо римско. Стъпки по снега. До принц Ренин. Булевард Осман. Париж. Мой мили приятелю, сигурно ме смятате за много неблагодарна. Изминаха 3 седмици, откакто съм тук, а още не съм ви писала. Нито благодарила. При това, най-после узнах аз от каква ужасна смърт сте ме избавили, както и тайната на цялата тази страшна мистерия. Но какво да направя? След всичко, което преживях, бях така съсипана и сломена. Имах толкова голяма нужда от почивка и самота, как да остана в Париж? Как да продължавам с вас нашите похождения? О, не, хиляди пъти не. Стига толкова авантюри. Впрочем, авантюрите на другите са много интересни, но тези, в които човек сам е жертва и в които животът му виси на косъм. О, мили приятелю, какъв ужас! Мога ли да забравя някога всичко това? Сега тук в Ронсиер е много спокойно. Старата ми братовчетка се грижи за мен и ме гледа като болна. Вече възвръщам цвета на лицето си и всичко, всичко върви на добре, така добре, че дори и на ум не ми минава да се меся в работите на другите. Представете си, например, следното. Казвам ви това, защото сте непоправимо любопитен, като дърта портиерка, и постоянно склонен да се занимавате с това, което не е ваша работа. Представете си, значи, че вчера присъствах на една доста любопитна среща. Бяхме отишли с Ермелин да пием чай в хана на Басикор и седнахме в големия салон сред селяните. Имаше доста хора, понеже беше пазарен ден. Беше голяма гълчава, но когато влязоха 3 лица, 2 мъже и 1 жена, изведнъж, всички млъкнаха. Единият от мъжете се оказа, че е голям чифликчия. Беше облечен с дълга блуза и имаше весело и засмяно лице, увенчано с съвсем бели коси. Другият беше по-млад, облечен в кадифени дрехи и имаше една такава жълтеникава, суха и злобна физиономия. Тримата носеха до сущ, като горски разбойници ловджийски пушки през рамо и представете си в тази компания една слабичка млада жена, с тъмно манто, кожено кълпаче и слабо, съвършено бледо, но изненадващо със своя финес и деликатност лице. Баща, син и снаха, ми прошепна дискретно Ермелин. Какво говориш, казвам, нима това прелестно създание е съпруга на този простак. О, и снаха на барон Дюгорн, отговори тя. Този, възрастният човек с тях е барон. Учудих се още повече аз. При това потомък на много благородна фамилия, живяла някога в замъка на Басикор. Но той самият винаги е водил живота на обикновен селянин, на страстен ловец, голям пияница и голям скандалджия, който все води разни съдебни дела и е почти разорен материално. Синът Матиас е далеч по-амбициозен и по-малко привързан към земята. Завърши право и беше заминал за Америка, но след време поради недостиг на пари се завърна отново на село. Влюби се после в едно момиче от съседния град, това отсреща и тя горката, един господ знае по какви съображения, се е съгласила да се ожени за него. И ето вече 5 години живее като отшелница, или по-точно като затворници, в една къщурка недалеч от Маноаропили. Заедно с бащата и сина ли? Попитах аз. Не, бащата живее край селото в един отдалечен чифлик. И съпругът Матиас е ревнив, нали? Направо като тигър. Безпричинно. Безпричинно, разбира се, тъй като Натали Дюгорн, която, според мен е най-почтената жена в цялата околност, няма никаква вина, че от няколко месеца един красавец на кон обикаля около къщата. Но всички Дюгорн са направо бесни. Нима и бащата. Хубавецът е здаче правнук на тези, които някога са купили замъка. Оттам идва и омразата на стария. Конникът, Жером Винал, когато лично познавам, е едно много хубаво и много богато момче и се е заклел, така поне старият горна разправя, когато е пинал, а това не му се случва рядко, да открадне Натали Дюгорн. Впрочем, скъпи приятелю, вижте какво се случи по-нататък. Скоро старият Дюгорн беше вече център на вниманието на една група, която се забавляваше, като го караше да пие все повече и повече и го отрупваше с провокационни въпроси. Изпаднал вече под властта на виното, баронът се провикна с презрение. Всичко ще бъде за негова сметка, слушайте какво ви казвам, ще го науча аз този хубавец някой път. Навърта се той около нас, за да закача малката, но ако приближи повечко, ти, Матиас, обърна се той към сина си, се прицели по-добре и. Той сграбчи ръката на младата жена и изламоти срещу нея. И после, тя знае и сама да се защитава, ако потрябва, нали, Натали? Ти нали не искаш и да знаеш за разни такива галантни господа? Съвсем смутена от неудобния въпрос, младата жена се изчерви силно, а съпругът и възнегодува.
Ще бъде по-добре, ако си държиш езика, тате. Има неща, които не се говорят така високо. Тези, които засягат честта, се уреждат публично, възрази старият. За мен честта на рода Дюгор не над всичко и няма какво да се церемония с него заради парижките му маниери. Старият изведнъж млъкна. Срещу него стоеше някой, който току-що бе влязъл, но Момер би бе дочул последните му думи. Беше един едър младеж, облечен в костюм за езда. В ръката си държеше камшик, а енергичното му лице, малко строго, но с красиви очи и открит поглед, се усмихваше подигравателно. Жером Винал, прошепна на ухото ми братовчетката. Младежът не се смути ни най-малко. Съзирайки Натали, той я поздрави много учтиво. В този момент Матиас Дюгор направи крачка напред, но той го изгледа така спокойно, сякаш искаше да каже. Е, добре. А после? Поведението му беше толкова обидно, че двамата Дюгор грабнаха пушките си и ги насочиха срещу него. Синът го гледаше особено злобно, но Жером не обърна внимание на заплахата. Изгледа ги с безразличие и се обърна към гостилничара. Драги Робер, бях дошъл при Чичо Васьор, но дюкянчето му е затворено. Не бихте ли се съгласили да му предадете кобура на моя револвер, разпрал се е малко, да го зашие? Той подаде кожения калъф на стопанина и добави усмихнато. Ще задържа револвера, токовиш ми потрябвал. Кой знае какво може да се случи. После младежът извади цигара от сребърната си табакера, запали я и излезе. През прозореца се видя как скочи на коня си и се отдалечи с лек тръс. Чисто кръвен, каза старият Дюгорн с завист, и глътна чашка коняк. Синът му запуши устата с ръка и го принуди да седне. До тяхната ли Дюгорн се беше разплакала. Това е, скъпи приятелю, цялата история. Сам виждате, че не е привлекателна и не заслужава вниманието ви. В нея няма нищо мистериозно, нищо интересно за вас. Затова не настоявам да се намесите, но много бих искала тази нещастна жена, която, изглежда, е истинска мъченица, да бъде закрилена от някого. Накрая обаче пак ще повторя, нека оставим другите сами да се грижат за себе си, а ние да спрем най-после тези наши, така главоболни опити. Ларонсиер, Басикур, 14 ноември. Ортанс Даниел, Ренин дочете писмото, препрочете го още веднъж и реши. Всичко върви на добре. Тя иска да спре, понеже вече сме пред седмата авантюра и се страхува, че после, след осмата, която според нашия договор има съвсем специално значение, ще стигнем до края. Тя не иска да участва повече. Макар че и се иска. За да не проличи, че го желае. Той отново потри шеговито ръце. Писмото му бе донесло важно доказателство за влиянието, което постепенно и търпеливо бе спечелил над младата жена. Същата вечер, този ден бе неделя, Ренин се качи на влака и рано сутринта, след като бе пропътувал с файтон 2 км по покрития с пухкав бял сняг път, каквото бе разстоянието от малкото градче Помпиня до село Басико, разбра, че пътуването му може да бъде много полезно. Научи, че през нощта били чути три изстрела от към Маноар Опюи. Покровителят на любовта и случайността ми помагат, си каза Ренин. Изглежда имало конфликт между съпруга и любовника. Идвам тъкмо на време. Три пушечни изстрела, господин старши. Бога ми, толкова ясно ги чух, както ви виждам, обясняваше един селянин, когато полицаите разпитваха в салона на гостилницата, където Ренин бе току-що влязъл. Аз също ги чух, намеси се келнерът от гостилницата. Беше към полунощ. Снегът заваля към 9 часа, беше спрял. И изстрелите отекнаха в долината един след друг. Бам, бам, бам. Други петима също свидетелстваха за това. Старшият и хората му нищо не бяха чули, но вече щяха да тръгнат към местопроизшествието, когато неочаквано пристигнаха един слуга от Чифлика и една жена, която също каза, че работи при Матиас Дюгорн. Двамата били в отпуск през неделния ден и сега се връщаха от къщата, защото не могли да влязат в нея. Портата е затворена, господин стражар. Това се случва за първи път, откакто работя там. Всяка сутрин господин Матиас още в 6 часа сутринта отива и сам я отваря. Всеки ден и зиме, и лете. А сега вече минава 8, а тя е затворена. Виках, тропах, никой не се обажда. Нещо трябва да се е случило, затова идваме при вас. Можехте да попитате стария Дюгорн, бащата, той живее край пътя, забеляза старши полицаят. Боже мой, вярно, но не се сетихме. Е, хайде да вървим, реши старшията.
С него тръгнаха още двама полицаи, цяла група селяни и един ключар, които полицаите мобилизираха пътюм. Ренин също се присъедини към групата. Накрая на селото минаха край двора на стария дюгон. Ренин го позна по описанията на Ортанс в писмата й. Човечецът кротко впрягаше каруцата й. Като му съобщиха за случката, той очудено възкликна. Три пушечни изстрелали? Бам, бам, бам. Но, драги мои старши, пушката на Матиас има само две цеви. Ами тази затворена врата. Понеже спи още дяволът, така е. Снощи беше дошъл тук и двамата изпразнихме цяла бутилка заедно, а може да са били и две, че дори и три. И тази зарен си оправя сигурно махмурлука с помощта на Натали. Яхвайки се върху седалката на превозното си средство, една стара двуколка с закърпен гюрук, той изплющя с камшика и викна на прощаване. Довиждане, приятели! Трите ви гърмежа няма да ми попречат да ида на пазар в Помпиня. Довиждане! Другите продължиха пътя си. Ренин доближи до старши полицая, съобщи му името си и се представи. Приятел съм на госпожица Ермелино Тронсиер, каза той, и понеже е твърде рано да я посетя в дома й, бих желал да ми разрешите да обиколя с вас имението. Госпожица Ермелин дружи с госпожа Дюгорн и ще бъда доволен да я успокоя за слуховете, тъй като, надявам се, нищо лошо не се е случило, нали? Ако е имало нещо, отговори старши стражарят, ще го прочетем като на карта, понеже има сняг. Беше млад човек и на вид симпатичен, интелигентен и сръчен. Той веднага забеляза следите от стъпки, които Матиас беше оставил вечерта, когато се е връщал у дома си. Тези следи скоро се смесиха с други, които вървяха в противоположна посока, стъпките на слугата и жената. Скоро групата от полицаите, селяните, ключара и Ренин стигна до стените на имението. Ключарят лесно отключи вратата. От нея нататък вече имаше само една следа по снега, тази на Матиас. Личеше, че синът трябва наистина да е бил добра компания на баща си в пиенето. Линията на стъпките му криволичеше, а на някои места бе направо начупена. 200 метра по-нататък се извисяваше жилището, наречено Маноаропиуи. Главната му врата беше широко отворена. Да влезем, каза старши полицаят. Но щом премина прага, измърмори. Ох, ох, старият Дюгорн май направи голяма грешка, като не дойде. Тук са се били. Големият салон на къщата бе в хаотичен безпорядък. Два стола бяха счупени, масата обърната, парчетата от порцелан и чаши доказваха, че борбата е била ожесточена. Големият часовник, който също беше бутнат от стената, показваше 11 часа и 12 минути. Момичето от чифлика ги заведе на първия етаж. Нямаше никой, нито Матиас, нито жена му, но вратата на стаята беше разбита с чук, който се търкаляше до кревата. Ренин и старшията влязоха в салона. Той бе свързан с кухнята посредством коридорче, което водеше до задния изход, към овощната градина. В края на градината имаше кладенец, и от прага на кухнята чак до него снегът беше така изметен, сякаш бяха влачили нещо голямо и тежко. Около кладенеца стъпките се увеличаваха и смесваха, което показваше, че тук борбата се е повторила. Старши полицаят откри стъпките на Матиас, а редом с тях други нови, по-фини и по-елегантни. 30 метра по-нататък намериха револвер система Браунинг. Един от селяните заяви, че много прилича на револвера, който наскоро Жером Винал бе извадил в гостилницата. Полицаят бързо провери барабана му, три от патроните бяха изстреляни. Постепенно драмата в най-общи линии се обрисуваше. Полицаят бе заповядал всички да стоят на страна, за да не се повредят следите. После, след като зададе няколко въпроса на момичето, приближи до Ренин и каза. Случаят изглежда съвсем ясен. Ренин го хвана за ръката. Нека говорим направо, без заобикалки, господин старши полицай. Аз, тъй като съм във връзка с госпожица Ермелин, която е приятелка на Жером Винал, а познава и госпожа Дюгорн, съм запознат достатъчно добре с случая. Предполагате ли, че... О, не бих желал да предполагам каквото и да било, прекъсна го полицаят. Установих само, че вчера някой е идвал тук. Но откъде е влязъл? Единствените следи, които водят към къщата, са тези на господин Матиас Дюгорн. Следователно другото лице, чието крака са били обути в много елегантни обувки, е оставило следите си, още преди да завали снегът, т. е. Преди 9 часа.
При това положение той сигурно се е крил в някой ъгъл на залата, дебнейки за връщането на господин Дюгорн, който се е прибрал, когато с него валежът вече е бил спрял. Точно така. С влизането на Матиас лицето е скочило върху него. Започнала е борба. Матиас е успял да избяга през кухнята. Лицето го е преследвало чак до кладенеца и е стреляло 3 пъти. И къде е трупът? В кладенеца, разбира се. Ренин запротестира. О, о, много бързате. Така е, господине, върху снега е записана цялата история и той ни я разказва много ясно. След борбата и 3-та изстрела чифликът е бил напуснат само от един. Следите от стъпките говорят, че това не е бил Матиас Дюгорн. Тогава къде е той? Но, тогава не можем. Ли да проверим този кладенец? Уви, не, господине, дъното му е толкова дълбоко, че е недостъпно. С това е известен в цялата околност и от него идва и името на тази къща. Значи, вие наистина вярвате, че... Повтарям. След падането на снега тук е дошъл само един човек, Матиас, и само един е излязъл, чужденецът. Ами госпожа Дюгорн. И тя ли е убита и хвърлена в кладенеца като съпруга й? Не. Тя е отвлечена. Отвлечена ли? Спомнете си как вратата на нейната стая е разбита с чук. Но, господин старши полицай, нали сам казахте, че само един човек е напуснал къщата, чужденецът. Наведете се и разгледайте внимателно стъпките на този човек. Виждате колко са дълбоки и как достигат чак до земята. Това са стъпките на човек, който е носил тежък товар. Носил е госпожа Дюгорн. Значи, от тази страна на оградата има изход? Да, една малка вратичка, ключът от която е винаги в Матиас Дюгорн. Той му е бил отнет. А на къде води този изход? Към полето и после към път, който след 1200 метра пресича главното шосе. И знаете ли къде? Не. До самия ъгъл на замъка Басикур. Замъка на Жером Винел. Ренин промърмори през зъби. Ха! Положението става сериозно. Ако следата продължи до замъка, всичко е ясно. Тръгнаха след нея. Следата наистина продължаваше до замъка. Снегът край оградата беше изметен, но те намериха друга следа, оставена от 2 колелета на кола, която бе напуснала селото. Полицаят позвани. Портиерът, който бе измел вече и главната алея, пристигна с метла в ръка. На въпросите, които му зададоха, отговори, че Жером Винел е заминал рано сутринта, още преди другите да станат. Впрегнал бил колата си сам. В такъв случай, каза Ренин, когато останаха насаме с полицая, трябва само да проследим колата. Безполезно е, отговори старши полицаят. Качили са се на влака. На гара Помпиня, откъдето идвам, но тогава те биха минали през селото. Затова именно са тръгнали в друга посока, към по-голямата гара, на която спират и бързите влакове. Ще се обадя по телефона и тъй като преди 11 часа няма никакъв влак, станцията ще бъде поставена под наблюдение. Вярвам, че сте на прав път, господин старши полицай, каза Ренин, и ви поздравявам за начина, по който водихте разследването. Двамата се разделиха. Ренин тръгна да се обади на Ортан с Даниел във вилата Фронсиер, но после размисли и промени решението си, предпочете да не я вижда, преди нещата да вземат по-благоприятен обрат. Затова се върна в гостилницата в селото и изпрати кратко писмо с следното съдържание. Мила приятелко, прочитайки писмото ви, съобразих, че, водена от благородни чувства, вие желаете да покровителствате сърдечните връзки между Жером и Натали. Но всичко ни кара да вярваме, че този господин и тази дама, без да се посъветват със своята закрилница, са избягали, след като са хвърлили Матиас Дюгорн в един кладенец. Извинете ме, че не ви посетих веднага, но тази афера е дяволски объркана и във ваше присъствие няма да бъда достатъчно спокоен, за да я обмисля добре. Беше 10:30 часа и Ренин тръгна да се поразходи из полето. Вървеше с кръстосани на гърба ръце и без дори да поглежда към красивите пейзажи на побелялата от снега местност. Когато се върна, за да обядва, бе все така замислен и не обръщаше никакво внимание на приказките на останалите посетители, които продължаваха да коментират случая. После се качи в стаята си и вече беше заспал дълбоко, когато го събуди настойчиво чукане на вратата. Стана и отвори. Вие! Възкликна изненадано Ренин. Двамата с Ортанс се гледаха известно време мълчаливо, стискайки само ръцете си, сякаш нищо друго не ги интересуваше и не бе в състояние да смути радостта им от срещата.
Най-после той попита. Трябваше ли да дойда? Да, каза радостно тя. Да. Очаквах ви. Може би щеше да е по-добре, ако ме бяхте извикали по-рано, вместо да чакате. Събитията не са ни чакали и не зная какво ще сполети Жером Винал и Натали Дюгърн. Какво, какво? Нима още не знаете? Запита бързо тя. Какво да зная? Те са арестувани. Искали да се качат на бързия влак. Ренин забеляза. Арестувани ли? Така не се арестува. Най-напред ще ги разпитат, което полицията сигурно прави в този момент. Правосъдието най-напред разследва. Къде са сега? В замъка. И понеже са невинни. Нали не допускате, както и аз, че могат да бъдат виновни? Той отговори. Не допускам нищо, скъпа приятелко, но трябва да ви кажа, че всичко е против тях. С изключение на един факт, а той е, че всичко е прекалено против тях. Не е нормално да има чак толкова доказателства. Но като оставим това на страна, все още няма нищо друго по случая, освен неясноти и противоречия. Но тогава... Тогава съм много затруднен. Но нямате ли поне някакъв план? До този момент не. Е, ако можех да видя Жером Винал и Натали Дюгърн и да ги изслушам, за да узная какво са казали, за да се защитят. Но вие разбирате, че няма да ми позволят нито да ги разпитвам, нито да присъствам на техния разпит. При това всичко сигурно вече е привършено. Привършено е в замъка, каза тя, но ще продължи в къщата. Ще ги водят в къщата ли? Запита той нетърпеливо. Да. Според думите на един от двамата шофьори, които докараха автомобилите на следователите. Охо, но в такъв случай всичко се нарежда, възкликна Ренин. Ще ходят в къщата. Но ние трябва да бъдем тогава още преди тях, в първите ложи. Ще чуем и видим всичко. Понякога ми е достатъчна само една дума, промяна в интонацията, едно намигване, за да открия някакво малко указание, което ми липсва. Тогава ще можем да се надяваме. Да вървим, мила приятелко. Ренин я преведе по прекия път, по който беше минал сутринта и който свършваше пред вратата, която ключарят бе отворил. Полицайите, оставени за охрана на къщата, бяха отъпкали в снега една успоредна на следите пътека и друга около самата къща. Случайността позволи на Ренин и Ортанс да се доближат незабелязано и промъкнат през един страничен прозорец в коридора до задната стълба. Няколко стъпала по-нагоре имаше малка стайчка, осветявана чрез малко елипсовидно прозорче от голямата зала на партера. Още при сутрешното си посещение Ренин бе забелязал, че откъм вътрешната му страна то беше покрито с парче плат. Дръпна перденцето и изряза едно от стъклата. Само няколко минути по-късно от другата страна на къщата се чу гълчава, която постепенно ставаше все по-ясна. Двамата видяха, как в залата нахлуват хора. Няколко души веднага се качиха на първия етаж, а старши полицаят остана с един млад мъж, комуто виждаха само високия силует. Жером Винал? Прошепна Ортанс. Да, потвърди Ренин. Най-напред ще разпитат госпожа Дюгърн, горе в нейната стая. След около четвърт час тези, които се бяха изкачили на първия етаж, слязоха. Бяха заместник прокурорът, съдебният следовател, един полицейски началник и двама агенти. Доведоха и госпожа Дюгърн и следователят помоли Жером Винал да се приближи. Лицето на Жером бе точно такова, каквото го беше описала в писмото си Ортанс, лице на енергичен мъж. Изглеждаше съвсем спокоен, решителен и личеше силната му воля. Натали бе съвсем мъничка на ръст, погледът и бе до някъде смутен, но въпреки това изражението и като цяло бе спокойно и сигурно. Следователят, хвърляйки поглед върху царящия в помещението безпорядък и следите от борба, я покани да седне и се обърна към Жером. Господине, досега ви задавах малко въпроси, преди всичко поради желанието ми да ви покажа при предварителното следствие сериозните причини, поради които бях принуден да ви помоля да прекратите пътуването си и се върнете заедно с госпожа Дюгърн тук. Сега имате възможност да отхвърлите тежките обвинения, които ви заплашват, но аз ви моля да ми съобщите цялата истина. Господин следовател, отговори Жером, обвиненията, които ми се приписват, въобще не ме смущават. Истината, която търсите, ще се разкрие и ще бъде по-силна от всички неистини, насочени против мен от играта на случайността. Ние сме тук именно за да установим истината, господине. Ето я тогава. Той замълча за миг, за да се съсредоточи, и заразказва с ясен глас.
Обичам безкрайно госпожа Дюгорн, от първия миг, когато я срещнах. Но колкото голяма и буйна да е тази моя любов, над нея винаги се е извисявала грижата ми за нейното щастие. Обичам я, но още повече я уважавам. Тя сигурно ви го е казала, но аз го повтарям. Госпожа Дюгорн и аз разговаряхме за първи път тази нощ. Той продължи с по-нисък тон. Уважавам я още повече и заради това, че е нещастна. Всички знаят, че нейният живот е едно постоянно наказание. Съпругът я измъчва с жестока злоба и невиждана ревност. Разпитайте слугите и те ще ви опишат голготата на Натали Дюгорн, боя, издевателствата и обидите, които понася и трябва постоянно да преглъща. Именно на това исках да сложа край, използвайки правото си да помогна, което има всеки човек, когато вижда големи нещастия и несправедливост. Три пъти предупреждавах стария Дюгорн и го молих да се намеси, но и в него открих същата непреодолима омраза към нея. Тогава реших да действам открито. С това намерение направих снощи първата постъпка пред Матиас Дюгорн. Малко некоректна, но която според мен трябваше да успее, като имах предвид неговата личност. Кълна се, господин следователю, че не съм имал никакво друго намерение, освен да поговоря с Матиас Дюгорн. Познавайки някои подробности от живота му, сметнах, че мога да му повлияя по ефикасен начин и реших да се опитам да се възползвам от това преимущество, за да постигна целта си. Ако събитията се развиха по друг начин, не аз съм виновен за това. Знаех предварително, че слугите ги няма. Отвори ми сам. Господине, прекъсна го следователят, вие твърдите същото, което преди малко каза и госпожа Дюгорн, изнасяте факт, който противоречи на истината. Матиас Дюгорн се е прибрал вчера към 11 часа вечерта. За това има не едно, а две явни доказателства. Показанията на неговия баща и следите от стъпките му по снега, който е валял от 9:15 до 11 часа. Господин следовател, възрази Жером Винал, без да обръща внимание на неблагоприятния за него ефект от упорството му. Разказвам събитията така, както наистина са се случили, а не така, както могат да бъдат разказани от някого. Продължавам. Този часовник показваше точно 9 часа без 10 минути, когато влязох в тази зала. Опасявайки се да не го нападна, господин Дюгорн беше взел пушката си. За да го успокоя, поставих револвера си на масата, далеч от мен, така че да му е ясно, че не мога да го взема, и седнах. Господине, искам да говоря с вас, му казах. Моля да ме изслушате. Той нито мръдна, нито отговори, не произнесе дори и сричка, така че говорех само аз. Казах няколко изречения, така както предварително ги бях обмислил. Господине, от доста месеци проучвам подробно финансовото ви положение и зная, че всичките ви земи са ипотекирани. Подписали сте полици, падежите на които наближават и нямате никаква материална възможност да ги посрещнете. От баща си не можете да очаквате никаква подкрепа, тъй като и неговото положение е същото. Следователно, вие сте обречен. Аз идвам да ви спася. Той ме изгледа и седна, което показваше, че моите думи му харесват. Тогава извадих от джоба си пачка банкноти, която поставих срещу него, и продължих. Тук има 60 000 франка, господине, с които искам да купя имението ви Манор Опио и с всичките му сгради. Ипотечните ви задължения ще поема също аз. Това е сума, два пъти по-голяма от истинската му стойност. Видях, че очите му блеснаха. Той прошепна само. Какви са условията? Едно единствено, да заминете за Америка. Господин следовател, след това спорихме цели 2 часа. Но не че предложението ми го обиди, аз го познавах добре. Той просто искаше повече. Пазареше се дълго, като същевременно най-внимателно избягваше да произнесе името на госпожа Дюгорн, за която аз също не правех каквито и да било намеци. Ако някой ни гледаше в този миг отстрани, щеше да сметне, че сме просто търговци, които търсят начин да се споразумеят за някаква стока, а не за съдбата и щастието на една жена. Най-после, уморен от тия пазарлъци, се съгласих на компромис. Постигнахме споразумение, което поисках веднага да оформим. Разменихме си 2 документа. С първия той потвърждаваше, че ми продава имота си Манор Опио и срещу получената сума, а с другия, който той веднага прибра в джоба си, аз се задължавах да му изпратя в Америка още 60 000 франка в деня, в който госпожа Дюгорн получи развод. С това нещата приключиха. Сигурен съм,
че в този момент той беше доволен и вече не ме смяташе за враг и съперник, а за човек, който му прави услуга. Това се чувстваше и от любезността, която прояви, давайки ми ключа от малката врата към полето, за да си ида у дома по прекия път. За нещастие, докато взимах шапката си и си обличах пълтото, направих грешка, която се оказа фатална. Оставих документа за продажбата, подписан от него, върху масата. За миг Матиас Дюгорн схвана облагите, които може да извлече от небрежността ми, като го вземе обратно, той можеше едновременно да запази имота си, да задържи жена си и да присвои парите. Грабна изведнъж писмото, удари ме по главата и ме хвана с две ръце за гърлото. Но сметката му излезе крива, аз съм по-силен от него и след доста ожесточена борба, която обаче не продължи дълго, аз го повалих и вързах с едно въже, което ми попадна под ръка. Господин следовател, ако решението на съперника ми беше неочаквано, моето пък бе много бързо. Тъй като всъщност той бе приел условията ми, аз просто го заставих да изпълни задължението си поне в рамките, в които бях заинтересован. Изкачих се с няколко скока на първия етаж. Не се съмнявах, че госпожа Дюгорн е там и че е чула шума от нашия спор. С помощта на джобното си фенерче огледах трите стаи, нямаше никой. Четвъртата беше заключена. Почуках. Не последва никакъв отговор. Но аз бях в такова състояние, че никаква пречка не можеше да ме спре. Бях видял в една от стаите един чук, взех го и разбих вратата. Натали Дюгорн беше там, просната на земята в безсъзнание. Взех я на ръце, слязох, дори минах през кухнята. Едва сега видях, че навън е навалял сняг. Разбрах, че следите ми ще се отпечатат върху него, но това не ме интересуваше. Да не би да бягах от Матиас Дюгорн? Та той бе получил 60 000 франка и притежаваше документ, с който се задължавах да му броя още толкова в деня на развода. Сега беше станал пак собственик и на имота си, който ми продаде. Трябваше да е доволен, че ми оставя само Натали Дюгорн. Не променях нищо от уговореното, бях взел единствено най-ценния за мен залог и го отнасях със себе си. За Матиас Дюгорн вече не мислех, страхувах се единствено от реакциите на Натали, когато дойде на себе си. Мислех си, какво ще каже тя, дали няма да се почувства отново пленница. За щастие не бях упрекнат ни най-малко, господин следовател. Може би и госпожа Дюгорн ви е съобщила това. Любовта има свойството да предизвиква любов. Същата нощ, когато бяхме вече у дома, тя ми разкри чувствата си. Тя ме обичаше, както и аз я обичах. Съдбата ни бе обвързала вече и двама заминахме в 5 часа сутринта. Като въобще не допускахме, че ще имаме сметки с правосъдието. Жером свърши разказа си. Разказа всичко това гладко, като нещо научено наизуст, в което нищо не може да се измени. От мястото, където се бяха прикрили Ренин Йортанс, се чуваше всичко. Двамата не бяха пропуснали нито дума. Младата жена прошепна. Всичко това е напълно възможно и съвсем логично. Да чуем и възраженията, каза Ренин. Те са опасни. Особено едно. Долу разпитът започна отново и следователят го формулира веднага. А къде е господин Дюгорн? Матиас Дюгорн. Помните Жером? Да. Вие ми разказахте с голяма убедителност поредица от факти, които съм напълно готов да допусна, но за съжаление, забравяте един въпрос от решаващо значение. Какво е станало с господин Матиас Дюгорн? Вие сте го оставили вързан в тази стая, а тази сутрин той вече не е бил в нея. Но това е съвсем ясно, господин следовател. Накрая Матиас Дюгорн се е примирил с договореното и си е тръгнал от тук. Но накъде? Несъмнено по пътя, който води към баща му. Къде са тогава следите от стъпките му? Тази снежна покривка, която ни заобикаля, е безпристрастен свидетел. След двубоя вашите следи се виждат, но защо не се виждат неговите? Той е влязъл в къщата, но не е излизал от нея. Къде е сега? Няма нито следа от него. Или може би. Следователят понижи гласа си. Или по-точно. Има само няколко следи по пътя за кладенеца. Няколко следи, които сочат, че решителната борба е била там. И след това вече нищо. Съвсем нищо. Жером повдигна рамене. Вече ми съобщихте за това, господин следовател, и това е обвинение за убийство срещу мен. На такъв въпрос не желая да отговарям. Но обяснете тогава факта, как така вашият револвер е намерен на 20 метра от кладенеца. И на този въпрос не желая да отговарям. И върху странното съвпадение на тези три изстрела,
чути през нощта, с липсата на 3 патрона в барабана на вашия револвер? Не, господин следователю, не е имало, както вие вярвате, никаква решителна борба край кладенеца, понеже аз оставих господин Дюгорн в тази стая, където остана и револверът ми. От друга страна, ако са били чути изстрели, вероятно куршумите са изстреляни от него. Значи това, според вас, са случайни съвпадения, така ли? Правосъдието трябва само да ги обясни. Моето единствено задължение е да говоря истината и вие нямате право да изисквате от мен нещо повече. Ами ако тази истина противоречи на известни факти? Това може само да показва, че фактите са неточни, господин следовател. Нека бъде така. Но до деня, в който правосъдието ще може да ги съпостави с вашите твърдения, служебният ми дълг налага, навярно ще ме разберете, да ви държа на разположение на следствените власти. И госпожа Дюгорн ли? Попита Жером с мъка. Следователят не отговори. Той размени няколко думи с полицейския началник, после заповяда на един от агентите да докара автомобила му по-близо и едва тогава се обърна към Натали. Госпожо, вие чухте показанията на господин Винел. Те съответстват напълно на вашите. Господин Винел твърди, че вие сте били в безсъзнание, когато ви е отнесъл. Но искам да ви попитам, дали това безсъзнание е продължило през всичкото това време. Хладнокръвието на Жером, изглежда, бе затвърдило увереността на младата жена. Свестих се чак в замъка, господине, отговори, без да се замисля тя. Но това е твърде необикновено. Не чухте ли поне трите изстрела, които почти цялото село е чуло? Не съм ги чула. И нищо ли не видяхте от това, което се е случило недалеч от кладенеца? Там не се е случило нищо, нали Жером Винел ви го каза? Тогава, къде е мъжът ви? Не зная. Вижте какво, госпожо, вие сте длъжна да помагате на властите и да споделите с нас дори и своите съмнения. Не подозирате ли, че може да е станало някакво нещастие? Имайки предвид, че съпругът ви и баща му са пинали малко повече, не мислите ли, че той може да е загубил равновесие и да е паднал в кладенеца? Когато мъжът ми се прибра, след като беше ходил при баща си, той беше съвършено трезвен. Баща му твърди обратното. Двамата са били изпили 2-3 бутилки вино. Баща му се лъже. Но снегът не се лъже, госпожо, натърти следователят вече нервирай. Следите от стъпките му лъкатушат. Мъжът ми се прибра в 8:30 часа, преди да завали снегът. Следователят удари си умрук по масата. Но вие прекалявате, госпожо. Говорите против очевидните факти. Тази снежна покривка е безпристрастна. Да противоречите на това, което не може да бъде проверено, разбирам, но тези стъпки в снега и сега съществуват. Следователят направи усилия и издържа гнева си. Автомобилът вече бе пристигнал под прозорците. Вземайки бързо решение, той каза на Натали. Бъдете така добра, госпожо, да бъдете на разположение на правосъдието и да не напускате тази къща. И той даде знак на старши полицаят да отведе Жером Винел в автомобила. Каузата на двамата влюбени беше загубена. Едва събрали се, те трябваше да се разделят и се защитават далече един от друг, срещу най-тежки обвинения. Жером пристъпи към Натали, двамата се гледаха скръбно, после той се поклони пред нея и тръгна към изхода, следван от старши полицая. Стой! Извика един глас. Кръгом, господин старши полицай. Жером Винел, не мърдай от мястото си. Следователят смаяно погледна нагоре. Същото направиха и останалите. Гласът идваше някъде отгоре. После кръглото прозорче се отвори и от него се показа Ренин, който жестикулираше възбудено. Искам да ме изслушате, господа. Ще направя важни забележки. И особено важно е едно, относно лъкатушенето на следите. Отговорът на въпросите ви се крие в него. Матиас не е бил. Матиас не е бил. Ренин бе промушил вече краката си през прозореца и като се обърна към смаяната Ортанс, която искаше да го задържи, каза. Чакайте ме тук, мила приятелко. Няма причини, поради които да ви безпокоят. После се плъзна през отвора и скочи в залата. Следователят бе озадачен. Но, за Бога, господине, какво правите тук и кой сте вие? Изступвайки запрашените си дрехи, Ренин заговори. Извинете ме, господин следовател. Трябваше, разбира се, да вляза оттам, откъдето влизат всички. Но бързах твърде много, освен това мисля,
че ако бях влязъл през вратата, вместо да падна от тавана, думите ми нямаше да произведат необходимия ефект. Следователят приближи ядосан. И така, кой все пак сте вие? Принц Ренин, господине. Следих тази сутрин до знанието на старши полицая. Нали, господин старши? От тогава събирам сведения и наблюдавам всичко свързано с случая, и понеже исках да присъствам на разпитите, скрих се там горе, в една изолирана стаичка. Вие сте били там. Посмели сте да постъпите така? Когато иска да изясни истината, човек трябва да прояви понякога, и такава смелост. Ако не бях се скрил там, не бих се добрал до един дребен факт, който много ми липсваше. Не бих могъл да узная, че Матиас Дюгор не бил съвсем трезвен. А в това именно е ключът към загадката. Който знае това, може да научи истината. Следователят изпадна до някъде в смешно положение. Сам не се бе погрижил да вземе всички необходими предохранителни мерки, за да запази следствената тайна, и сега му бе неудобно да действа безкомпромисно срещу този, който се бе възползвал от това и се бе вмъкнал с хитрост в къщата. Затова само поткани. Е, добре, нека свършим тогава с това. Какво искате? Само да ме изслушате. За какво? За установяване на невинността на господин Винал и госпожа Дюгорн. Ренин бе толкова спокоен и изглеждаше, както винаги в такива моменти, леко надменен, което показваше на Ортанс, че развръзката на драмата наистина зависеше от него. И тя потрепери от радост, понеже разбра, че двамата и приятели са спасени. О, той го направи, помисли си тя. Бях го помолила да закриля тази млада жена и я спаси. И той го направи. Жеромината ли сигурно бяха почувствали същото, защото се бяха приближили един към друг. Сякаш този непознат, паднал от небето, им бе разрешил да се уловят за ръцете. Следователят повдигна рамене. Невинността им следствието трябва да установи самостоятелно, господине. Когато му дойде времето, ще бъдете призован. По-добре е това да стане веднага. Всяко закъснение може да има лоши последствия. Но сега бързаме, господине. 2-3 минути ще ми бъдат достатъчни. Смятате да разясните една подобна история само за 2-3 минути? Не повече. Нима я познавате толкова добре? Вече да. Обмисляме още от сутринта. Следователят схвана, че човекът, който стои пред него, е от тези хора, които не биха го оставили на мира, докато не постигнат своето, и се примири. Все още с недоволен тон, той попита. Вашите наблюдения ще ни помогнат ли да установим мястото, където се намира сега господин Матиас Дюгорн? Ренин погледна часовника си и отговори. Вече е в Париж, господин следовател. В Париж ли? Искате да кажете, че е жив? Не само жив, но и в отлично здраве и дори настроение. Това ме радва. Но какво означават тогава тези стъпки около кладенеца, револвера, тези три изстрела? Чисто и просто опит следствието да бъде въведено в заблуда, господин следовател. О, и от страна на кого? От самия Матиас Дюгорн. Странно. И с каква цел? С цел да се представи за убит и така да комбинира нещата, че господин Винал да бъде обявен за виновен по това убийство. Предположението е остроумно, подхвърли следователят с ирония. Какво мислите по този въпрос, господин Винал? Жером отговори. Това е хипотеза, по която аз размишлявах, господин следовател. Възможно е след борбата ни и след като аз си тръгнах, Матиас Дюгорн да е скроил нов план, тъй като е бил озлобен и е искал вече и да отмъщава. Той обичаше и същевременно мразеше жена си и няма нищо чудно да е търсил отмъщение. Отмъщението, което ще му струва скъпо, според собствените ви показания, господине. Защото Матиас Дюгорн иначе е трябвало да получи още 60 000 франка. Нима би се отказал така лесно от подобна сума само в името на отмъщението? Тази сума, господин следовател, той ще я получи в такъв случай от друго място. Когато изучавах финансовото положение на семейство Дюгорн, узнах, че бащата и синът са си направили взаимна осигуровка, живот. Ако единият от двамата умре, другият ще получи сумата. Щом синът е умрял или го признаят за такъв, бащата ще получи застраховката и ще го обезщети тайно. Значи, засмя се следователят, смятате, че господин Дюгорн е съучастник на сина си в тази нагласена афера. Сега вече се намеси Ренин. Точно така е, господин следовател. Бащата и синът са се споразумели.
Искате да кажете, че ще намерим сина при бащата? Бихме го намерили там през нощта. А сега къде е, според вас? Взел е влака за Париж от Помпиня. Предполагате ли или сте сигурен? Сигурен съм. А доказателствата? Следователят махна нетърпеливо с ръка, без да дочака отговор на въпроса си. Смятайки, че вече е проявил достатъчно добра воля и че всяко търпение има граници, той прекрати показанията. Вашата версия не е подкрепена с абсолютно никакви доказателства, повтори той, взимайки шапката си. При това нищо от казаното от вас не може да опровергае, дори отчасти, показанията на този незаинтересован свидетел, Снега. За да отиде при баща си, Матиас Дюгор не трябвало да излезе от тук. Откъде е минал? Боже мой, но нали господин Винал ви го каза, минал е по пътя, който отива от тук до баща му. Върху Снега няма следи, господине. Как да няма? Е, има, но те показват, че е дошъл оттам, а не е излязъл от къщата. Все едно. Как така? Но, разбира се, не се върви към дадена цел само по един начин. А по какъв друг може да се върви, моля? За днешком. Като се отстъпва, господин следовател. Тези няколко думи, произнесени от Ренин спокойно, но с ясен глас и интонация, която отделяше сричките една от друга, накара всички да млъкнат. Изведнъж всички разбраха колко голямо е значението им. Понеже това прозрение обясняваше истината и хвърляше светлина към непроницаемата доскоро загадка, и то с помощта на един най-обикновен факт. Ренин тръгна за днешком към прозорците, обяснявайки. Ако искам да отида до прозореца, бих могъл, естествено, да вървя направо, но нищо не ми пречи и да се обърна и да отида до него гърбом, ето така. И в двата случая целта се достига. И какъв е изводът от това, повиши глас той. В 8:30, още преди да се стъмни, господин Дюгорн се е върнал в къщи от дома на баща си, без да оставя следи, понеже снегът не е бил още паднал. В 9:10 е пристигнал и господин Винал, също без да остави каквито и да било следи. Следват обясненията между двамата мъже. От началото на пазарлъка до свиването, при което Матиас Дюгорн е победен, минават 3 часа. После господин Винал си тръгва, носейки госпожа Дюгорн. През това време Матиас Дюгорн вързан, набит и побеснял, е обзет от лудо желание за отмъщение. И му идва идеята да използва хитро снега като доказателство срещу своя враг. Същият този сняг, който сега наистина е център на вниманието на следствените власти, и той организира това свое мнимо убийство, по-точно създава външните доказателства, че има такова и че тялото му е хвърлено в кладенеца. После тръгва за днешком, стъпка по стъпка към дома на баща си, изписвайки по снега своето идване вместо напускането на къщата. Достатъчно ясно ли се изразявам, господин следовател? Изписвайки върху бялата страница на снега своето идване, когато всъщност е напускал дома си. Следователят бе престанал да нервничи. Този неизвестен и оригинален човек изведнъж му се видя личност, напълно достойна за внимание, с която не подобава да се подиграва. И вече с променен тон запита. А как е напуснал след това и дома на баща си? Много просто, с кола. И кой е карал колата? Баща му. Но откъде знаете всичко това? Тази сутрин заедно с старши полицаят видяхме колата и говорихме с бащата. Той, уж както винаги, отиваше на пазар. Синът е бил легнал под платнището. После е взел влака от гара Помпиня и сега е вече в Париж. Според обещанието му обясненията на Ренин продължиха едва 5 минути. Подкрепеше ги само логика и правдоподобност. Но от обърканата мистерия, в която толкова дълго се лутаха, не остана нищо. Мъглата се разсея и истината се очерта в цялата яснота. Госпожа Дюгорн хълцаше от радост. Развълнуваният Джером Винал се чудеше как да благодари на този гениален, както му се струваше, човек, който като с магическа пръчка промени хода на събитията. Да прегледаме заедно тези следи, господин следовател, предложи Ренин. Грешката, която направихме тази сутрин с старши полицая, е, че се занимахме повече с следите на мнимия убиец и пренебрегнахме напълно тези на Матиас Дюгорн. А именно чрез тях може да бъде разплетен възелът на цялата тази мистерия. Двамата излязоха навън и се приближиха до следите. Нямаше нужда да ги изследват кой знае колко дълго, за да установят, че повечето от стъпките бяха на левия крак, колебливи, различни една от друга и твърде вдлъбнати от към токовете.
Неизбежно при левациите, отбеляза Ренин. Матиас Гюгор не трябвало да направи доста повече репетиции, за да може да изравни походката си напред с тази назад. Сигурно и двамата с баща си са почувствали това, особено при криволиците, които могат да се видят, и затова бащата Дюгор не имал грижата да предупреди старши полицая, че синът му предишната вечер е бил доста пиян. Отхвърлянето на тази лъжа ме подсети веднага, продължи Ренин. Когато госпожа Дюгорн потвърди, че съпругът и не е бил пиян, се замислих за стъпките в снега и се досетих. Следователят, убедил се най-сетне в тази аргументация, се разсмя. Е, сега не ни остава нищо друго, освен да пуснем агенти по следите на фалшивия мъртвец. На какво основание, господин следовател? Напомни Ренин. Матиас Дюгорн не е извършил никакво престъпление. Просто се е поразходил около един кладенец, стрелял е три пъти във въздуха и е захвърлил един чужд револвер в снега. После отишъл при баща си, като вървял гърбом. Във всичко това няма нищо наказуемо. Какви могат да бъдат претенциите към него? Може би парите, 60 000 франка? Но предполагам, че господин Винал едва ли има намерение да направи оплакване. Разбира се, че нямам, заяви веднага Жером. Тогава какво, осигуровката живот в полза на преживелия? Но докато бащата не я поиска, престъпление още няма. И би ме очудило много, ако го направи. Впрочем, я вижте, старият вече идва. Няма да мине много време и ще узнаем и това. Действително, старият Дюгорн бързаше към тях. Веселата му физиономия правеше отчаяни опити да изрази тъга и гняв. Синът ми го няма. Изглежда, този тук го е убил. Моят нещастен Матиас е мъртъв. Ах, този разбойник Винал, той е убиецът му. И той се закани си умрук на Жером. Следователят веднага го попита. Само една дума, господин Дюгорн. Имате ли намерение да предявите искания по застраховката живот, каквато е имал синът ви? Разбира се, отговори старият, въпреки че ми е така мъчно за него. А знаете ли, че синът ви не е мъртъв? Говори се дори, че вие сте съучастник в дребните му хитрувания и сам сте го бутнали под платнището на колата и сте го откарали до гарата. Смаян, този простоват, общо взето, човек, плю на земята и вдигна ръка, сякаш имаше намерение да се кълне, но после, оставайки за миг неподвижен и замислен, изведнъж се отказа от намерението си и се ухили. Бедният Матиас. Значи той е искал да се изкара мъртъв? Колко долна постъпка. И си е мислил, че аз ще поискам да получа застраховката и да му я дам. Мислил си е негодникът, че аз бих могъл да падна толкова ниско. О, той значи, не ме познава. И без да спре да приказва, господин баронът се обърна и си замина. Но отдалечавайки се, не пропусна да стъпи с големите си ботуши върху уличаващите сина му следи. Ренин се обърна и закрачи обратно към къщата. Искаше да успокои и зарадва най-после Ортанс, но младата жена не бе вече там. Потърси я обратовчетката и Ермилин и научи, че е там. Но Ортанс бе помолила да му съобщят, че се извинява много, но е страшно уморена и сега трябва непременно да си почине. Отлично, всичко отива на добре, оправят се нещата, усмихна се Ренин. Щом ме отбягва, значи не съм и безразличен, развръзката наближава. И той тръгна пеша през полето по изкрящия от слънцето сняг. Осмо римско, на бог Меркурий, до госпожа Даниел. Ларонсиер, Басикур, прескъпа ми приятелко. Не сте ми писала вече втора седмица, но преди да отмине тази толкова неприятна дата, 5 декември, когато изтича срокът на нашето договорно сдружение, не се надявам да получа писмо. Желая искрено тя да мине много скоро, за да се почувствате освободена от него, тъй като по всичко личи, че то вече не ви харесва. Макар че според мен 7-те сражения, в които участвахме заедно и които заедно спечелихме, бяха време, прекарано в радост и екзалтация. И ако сега се прекланям аз пред неговия край, то ще ми позволите, надявам се, поне да ви кажа за какво съм си мислил през цялото това време. Истината е, че в ума ми винаги е била и тази последна авантюра, в името на която мислех, че трябва да напрегнем и последните си усилия. Ще ми позволите ли да ви припомня собствените ви думи, които така добре съм запомнил? Желая, бяхте казали вие, да ми възвърнете една тука от стар колан, апликирана с корали и монтирана към металическа тъкан. Имах я от майка ми и никой не знае, че тя е носила щастие и че на мен също ми носеше щастие. Откакто изчезна от касичката, в която беше заключена, аз съм нещастна.
Върнете ми я, господарю на добрия гений. И когато ви запитах за времето, по което е изчезнала тази тука, вие ми отговорихте със смях. От тогава са изминали 6 или 7 години, или 8. Не зная точно. Не зная как. Нищо не зная. По този начин вие допълнително затруднихте задачата ми, така че да не бъда в състояние да я изпълня. Въпреки всичко аз обещах и бих желал да удържа дадената дума. Защото ми се струва, че всичко, което направих, за да разнообразя живота ви, е безполезно, ако продължи да ви липсва този талисман, на който вие отдавате толкова голямо значение. Е, нека не се смеем над тези малки суеверия, понеже понякога те се оправдават напълно. Мила приятелко, ако вие бихте ми помогнали още веднъж, мисля, че победата ни би била сигурна. Аз сам, имайки предвид наближаването на датата, направих всичко възможно, за да подредя нещата така, в случай че поискате сама да направите това, да имате най-големи шансове за успех. Не считайте моите инструкции за фантазия. Всяка една от тях е необходимо условие за успеха. Най-напред отсечете от градината на братовчетката си 3 дрянови клончета, привържете ги и извийте така, че да образуват нещо като камшик. В Париж си купете една огърлица с маниста от ахат, която да има 75 топчета. Под зимното си манто облечете синя вълнена рокля. На главата си сложете шапка с формата на кълпаче, украсено с червени листа. На шията си сложете нис от пера. Бъдете без ръкавици и без пръстени. След това в следобедните часове тръгнете по левия бряг на Сена към черквата Свети Стефан. Точно в 4 часа пред ултара и ще видите стара жена, облечена в черно. Тя ще ви предложи светена вода. Тогава вие и ударение подайте огърлицата си. Тя ще преброи зърната и ще ви я върне. Ще тръгнете след нея, ще преминете ръкава на Сена и тя ще ви отведе по една осамотена улица на острова Свети Луи, до една къща, в която ще влезете. В партера ще намерите младеж с матово лице, комуто, след като си свалите палтото, ще кажете. Идвам, за да взема туката си. Не се очудвайте на смущението, нито на оплахата му. Дръжте се спокойно. Ако ви запита защо се обръщате с такова искане към него, не давайте никакви обяснения. Всички ваши отговори трябва да се резюмират само в това. Дойдох да взема това, което ми принадлежи. Не ви познавам, не зная името ви, но ми се налага да отправя искането си към вас. Трябва да си върна туката за колан. Това е наложително. И в този последен случай ще ви е необходимо моето съдействие. Предлагам ви го, мила приятелко, без никакви условия. Подчертавам това, за да знаете, че всичко, каквото съм правил за вас, и всичко, което ще направя, не ми дава никакво друго право, освен да благодаря и се привържа още по-силно към тази, която е единствената радост и единственото щастие на живота ми. 30 ноември. Париж. Серж Ренин. Когато получи и прочете това писмо, Ортанс го захвърли в едно шкафче, казвайки си решително. Няма да отида. Най-напред, мислеше си тя, ако съм придавала някога някакво по-особено значение на тази скъпоценност, която ми се е струвало, че има стойността на талисман, сега вече ни най-малко не се интересувам от нея. Периодът на опитите вече приключи. Ортанс не можеше да забрави числото 8, номера на новата авантюра. Да започне пак, би означавало да продължи нескончаемата им верига, като при това се приближи още повече до Ренин и му даде залог, който той, при неговата опитност в тези неща, би могъл доста добре да използва. Дори и в навечерието на определения ден Ортанс не бе променил решението си. Сутринта на самия ден също. Затова обратът, който настъпи изведнъж и без каквато и да било вътрешна борба срещу първоначалното й решение, беше необясним. Тя изтича в градината, отсече 3 дрянови клонки, приготви ги по препоръчения начин и по обед беше вече във влака за Париж. Измъчваше я любопитство и не можеше да устои на увлекателните сензации, които й предлагаше последната авантюра. Това бе наистина много съблазнително. Огърлицата от ахат, шапката с есенни листа, възрастната жена в храма. Как да устои на тази мистерия и как да отблъсне един такъв случай, в който може да докаже на Ренин на какво е способна самата тя? И после какво? Смееше се Ортанс. Той ме довежда в Париж, а осмият час е опасен за мен само на 100 км от тук, в онзи изоставен замък Аленгър. Единственият часовник, който може да бие заплашително, е затворен чак там. Ортанс пристигна в Париж вечерта.
Сутринта на 5 декември си купил гърлицата от Ахат с 75 маниста, облече си нерокля и си сложи шапка с червени листа. Точно в 4 вече влизаше в черквата Свети Стефан. Сърцето й биеше лудо. Този път беше сама. Чувстваше, че е направила грешка, отказвайки се от могъщата подкрепа на Ренин, но вече бе късно. Огледа се с надеждата да го види, но нямаше никой. Никой, освен една стара жена, облечена в черно, изправена срещу алтара. Ортан стръгна към нея. Старата дама държеше между пръстите си броеница от сребърни зрънца и предложи светена вода. После започна да брои топчетата на огърлицата, която Ортан си подаде. 75, завърши тя. Е, добре. Елате. Без да каже повече нито дума, тя я поведе. Минаха моста Туриел и навлязоха в остров Сен-Луи. Продължиха по тясна осамотена улица, която ги отведе до кръстопът. Спряха пред стара къща с балкони от ковано желязо. Влезте, каза старицата и си отиде. Тогава Ортан видя магазин с красиви витрини, които заемаха почти цялата дясна част на партера. Бяха силно осветени и вътре в тях се виждаха безредно нахвърляни предмети и стари мебели. Остана там няколко секунди, гледайки разсеяно всичко това. Фирмата бе на бога Меркурий и под нея се мъдреше името на собственика, Панкарди. Малко по-нависоко, при основата на първия етаж, имаше малка ниша, в която бе поставена статуята и на самия Меркурий, изработена от печена глина. Хайде, прошепна сама на себе си Ортан си натисна дръжката на вратата. Един мъж седеше зад широко писалище и прелистваше някакви тефтери. Без да обръща глава, той каза. На ваше разположение съм, госпожо. Влезте и разгледайте, моля. Това е човекът, помисли си Ортанс. Той имаше действително необикновено матово лице. Малката посивяла брадичка, разделена на две, правеше лицето му да изглежда по-продълговато. Главата му бе съвършено гола. Две малки очички гледаха хитро към нея. Ортанс, която още не бе вдигнала вуала от лицето си, нито свалила мантото, отговори. Търси една тука от колан. Ето погледнете тук, каза той и я поведе към вътрешността на магазина. Ортан се огледа витрината и промълви. Не. Това, което търся, тук го няма. Тази, която искам да си върна, е туката, която изчезна някога от кутията за бижута и която идвам да потърся при вас. Тя остана смаяна от смущението, което се изписа върху лицето на човека. Очите му станаха плахи. Но защо тук? Не вярвам да успеете. Каква е тя? От корал, златен филигран. От 1830 г. Не разбирам. Замънка господин Панкарди. Защо питате точно мен за това? Ортан повдигна спокойно вуалетката и съблече пълтото си. Младият мъж отскочи назад, сякаш бе видял видение и още по-смаян замърмори. Сине рокля. Шапка с червени листа. О, нима е възможно. Огърлицата от Ахат. Но най-много се смути, когато видя камшика от три дрянови пръчки. Изопна пръсти към нея, замига често-често и като размаха ръце като пловец, който се дави, се облегна на един стол и припадна. След минута-две обаче господин Панкарди се съвзе. Изтри пота, обляла челото му и опитвайки да се овладее, запита пак с треперещ глас. Но защо се обръщате към мен? Понеже тази тука е у вас. Но откъде знаете? Запита той, без да се брани срещу обвинението. Знам, защото е така. Никой нищо не ми е казвал. Тук съм, защото съм сигурна, че ще я намеря при вас и съм дошла с твърдото решение да си я взема обратно. Но познавате ли ме? Откъде знаете името ми? Не ви познавам и не знаех името ви, преди да го прочета на фирмата. За мен вие сте само този, който ще ми върне това, което ми принадлежи. Ортан почувства, че има някаква власт над този човек и възползвайки се от объркването му, неочаквано заповяда заплашително. Къде се намира тя? Настоявам да ми я предадете. Панкарди беше отчаян. Закърши ръце и мрънкайки покорно, замоли за прошка. После, признавайки се за победен, примирен запита. Искате ли я, наистина? Искам я. Това трябва да стане. Да. Трябва. Напълно съм съгласен. Говорете тогава. Заповяда Ортан с още по-настойчиво. Да говоря няма, но ще пиша. Ще напиша тайната си. И за мен всичко ще бъде свършено. Той отиде към писалището си и написа няколко реда, след това постави листа в плик, който залепи. Вземете, ето моята тайна.
Това беше целият ми живот. А сега по-добре да умра. Той насочи към слепоочието си револвер, който грабна от един куп книжа и стреля. Ортан с ужасена блъсна ръката му. Куршумът изхвръкна в страни, пробил гледалото на една психея, но Панкарди се строполи на пода и заохка, сякаш беше тежко ранен. Ортан положи огромно усилие да запази хладнокръвие, но си даваше сметка, че въпреки привидното и спокойствие, този опит за самоубийство и изстрелът я бяха объркали съвсем. Силите, които чувстваше допреди това, я бяха напуснали. Имаше тягостното впечатление, че човекът, който все още се търкаляше в нозете й, в действителност постепенно взема надмощие над нея. Тя седна изтощена. Точно както Ренин бе предсказал, двубоят продължи само няколко минути. Но победената бе тя, по вина на женските й нерви, и то в момента, в който вече предчувстваше победата си. Синьор Панкарди бе вече наясно с положението и без да си дава труд да търси други хитрини, прекрати охканията си, намери се с един скок пред Ортан си и извика подигравателно. Мисля, че краткият разговор, който ни предстои, не бива да бъде смущаван и да зависи от първия клиент, който би могъл да влезе в магазина, нали? Изтича навън, спусна рулетките, заключи входната врата и се върна при Ортанс. Уф! Почти повярвах, че наистина съм загубен. Ако ме бяхте натиснали още малко, щяхте да спечелите играта. Но аз съм един наивник. Стори ми се, че идвате от далечното минало, като пратеница на провидението, за да ми потърсите сметка и аз, глупакът, още малко и щях да отстъпя. Ах, госпожице Ортанс, позволете ми да ви наричам така, тъй като ви познавах някога под това име, липсва ви опит. Той седна до нея и вече с откровено злобен тон подхвърли. Сега трябва да бъдете искрена. Кой скрои този номер? Че не сте вие, е ясно. Не отговаря на характера ви. Но кой? През целия си живот съм бил честен. Само веднъж. Тази тука. И когато вече мислех, че всичко това е забравено и погребано в миналото, изведнъж на сцената се появявате вие. Как? Това именно бих желал да зная. Ортанс дори не се опита да се защити. Синьор Панкарди се наложи над нея с цялата си мъжка сила и с всичката си злоба. Изплаши я с жестовете си, с своята едновременно смешна и зла физиономия. Говорете. Трябва да зная. За да мога да се защитя, ако имам таен враг. Кой е той? Дали не е съперник, който завижда на щастието ми и сам иска да използва туката? Но говорете, дявол да ви вземе. Или кълна се в Бога. Стори се, че той прави движение да вземе отново револвера си и се отдръпна с протегнати ръце с надежда да се измъкне. Сблъскаха се и Ортанс, която все повече и повече се плашеше, не толкова от самото нападение, колкото от разкривеното от злоба лице на нейния нападател, започна да вика. В същия миг синьор Панкарди се скова с опънати ръце, разтворени пръсти и поглед, устремен над главата на Ортанс. «Кой сте вие? Как сте влезли?» каза той с задавен глас. Ортанс нямаше нужда дори да се обръща, за да разбере кой и се бе притекал на помощ и ужасил Исмайл толкова много антикваря. В същия миг един тънък силует се плъзна над фотьойлите и канапетата и Ренин се придвижи с спокойни стъпки напред към сцената на действието. «Кой сте вие?» повтори Панкарди. «Откъде идвате?» «Отгоре», отговори Ренин, сочейки тавана. «Отгоре ли?» «Да, от първия етаж, който съм наел от 3 месеца. Чух шум, някой викаше за помощ. Затова дойдох. Но как успяхте да влезете тук?» «Всичко е позволено, когато трябва да се притечеш на помощ на някого. Още веднъж ви питам, кой сте вие?» «Принц Ренин. Приятел на тази дама», каза той, като се наведе и целуна ръка на Ортанс. Панкарди още повече се обърка и смутолеви. «Аха, разбирам. Вие сте този, който устрои цялата тази комедия. Вие сте изпратили госпожата». «Лично аз, господин Панкарди, точно така». «И с каква цел?» «Много обикновена. Намеренията ми бяха много чисти. Да няма грубости, а само кратък разговор, след който вие ще предадете това, което искам». «И какво е то?» «Туката за колана». «Това е невъзможно», каза антикварят ядосен. «О, не казвайте не. Резултатът е предварително гарантиран. Няма сила на света, господине, която да ме принуди да направя това. Искате ли да извикаме жена ви? Госпожа Панкарди може би ще прецени по-добре положението».
Идеята да не бъде сам срещу този непредвиден неприятел, изглежда, се хареса на Панкарди и той натисна три пъти бутончето на звънеца. В дъното на магазина, между бюрото на антиквара и витата стълба, килимът се надигна и изпод него се появи една жена, която държеше дръжката на малка вратичка. Бе около 30 годишна, семпло облечена и в престилката си приличаше повече на готвачка, отколкото на собственица на магазин. Но лицето й бе симпатично. Ортанс, която вървеше за Дренин, остана очудена, познавайки в тази жена камериерката от юношеските си години. Боже мой, Люсиен! Нима вие сте госпожа Панкарди? Новодошлата я изгледа, позная и като че ли се смути. Ренин се обърна към нея. Госпожо Панкарди, съпругът ви аз имаме нужда от вас. Трябва да уредим една доста объркана история. Една афера, в която вие сте играли главната роля. Какво има? Какво искате от мен? Каква е тази история? Панкарди й прошепна тихичко. Туката. Туката за колан. Жената се вцепени. С втренчен поглед тя изведнъж се разплака. Ренин се наведе над нея и каза успокоително. Искате ли да уредим тази работа, госпожо? Ние гледаме по-трезво на нещата и вярвам, че ще намерим заедно най-правилното разрешение на въпроса. Ето, преди 9 години вие се запознавате с синьор Панкарди, който скоро след това става ваш съпруг. И двамата сте корсиканци, от страна, в която силно вярват в какви ли не предразсъдъци и суеверия. Затова отдавате голямо значение на щастието и нещастието, смятайки, че злата съдба играе много важна роля в живота на хората. Научавате, че туката за колан на вашата господарка е носила винаги щастие на този, който я притежава. Това е причината, поради която в момент на оскъдица и повношение на синьор Панкарди вие я открадвате. 6 месеца по-късно напускате работата си и ставате госпожа Панкарди. Това е накратко цялата ви авантюра, нали? Вие сте честни хора, но не сте могли да устоите на това случайно изкушение. Безполезно е да ви казвам какъв успех сте имали в живота и как с помощта на този талисман сте се издигнали на първо място сред търговците на старинни предмети. Сега сте богатите собственици на магазина на Бога Меркурий и всичките си успехи отдавате на тази тука. Вярвате, че ако я изгубите, ще ви постигне съсипия и мизерия. Целият ви живот е свързан с нея. За вас тя е ангел-хранител, домашен бог, който закриля и помага. Ренин направи малка пауза и продължи. След като открих дирите ви, наех преди 2 месеца мецанина над магазина. Можах да използвам тази стълбичка, но въпреки това 2 месеца бяха за мен изгубено време, макар и само до известна степен, разбира се. Още не съм успял да намеря туката, въпреки че се вмъквах неведнъж в магазина ви нощем и прегледах вече всичко най-щателно. Нищо тук не е останало неопипано най-внимателно от мен. Нито едно парче от паркета на пода не е пропуснато, без да проверя дали не се вади или дали няма кухина под него, но резултатът бе отрицателен. Впрочем, направих едно второстепенно откритие. В едно тайно чекмедже на бюрото ви, драги Панкарди, открих малко тефтерче, в което сте описали безпокойствата си, угризенията на съвестта си, страха от светско наказание и от гнева Божи. Това е една голяма небрежност, любезни ми господине. Пишат ли се такива самопризнания и нещо повече, оставят ли се да се търкалят току-така? Както и да е, аз прочетох всичко това и запомних фразата, която ми помогна да изградя своя план за действие. Ако пред мен се яви тази, която ограбих, такава, каквато я видях тогава в градината и, докато Люсиен вземаше бижуто, ако се появи, облечена в сине рокля, с шапка, украсена с червени листа, с огърлица от ахат и камшик от 3 дрянови пръчици, какъвто държеше в онзи ден, и ми каже, дойдох да си взема това, което ми принадлежи, тогава ще разбера, че Бог я е вдъхновил и я ръководи и че трябва да се подчиня на провидението. Ето какво е писано в тефтерчето ви, Панкарди. Струва ми се, че сега ще си обясните лесно постъпката на тази, която вие наричате госпожица Ортанс. Тя според моите наставления и малка режисура, която вие самият бяхте измислили, е дошла при вас, както сам се изразихте, от дъното на миналото. Ако тя бе малко по-хладнокръвна, без съмнение, щеше веднага да спечели мача. За нещастие вие твърде майсторски изиграхте комедията. Тогава схванахте, че това не е заповед от провидението, а само опит за реванш от страна на старата ви жертва. Наложи се да се намеся и аз. Затова сега съм тук и нека да приключим. Къде е туката, Панкарди? Не, каза антикварът, комуто дори и самата мисъл,
че трябва да върне туката, възстановяваше всички съпротивителни сили. А вие, госпожа Панкарди? Аз не зная къде е тя, заяви жената. Добре. Тогава ще пристъпим към действия. Госпожа Панкарди, вие имате син на 7 години, когато обичате от все сърце. Днес, като всеки четвъртък, синът ви се връща само от дома на леля си. Двама от моите хора са по петите му. Няма да го отвлекат само ако отменя заповедта си. Госпожа Панкарди се завайка като луда. Синът ми, моля ви се. Не, само това не. Кълна се, че не зная нищо. Мъжът ми никога не ми е казвал. Не ми се е доверявал. Ренин продължи. Втора точка. Още тази вечер на прокурора ще бъде депозирано оплакване и като доказателство за престъплението ще бъдат приложени самопризнанията от Тефтера. Последствията вероятно са ясни. Съдебно следствие, обиски на края съд и присъда. Панкарди мълчеше. Всички тези закани, изглежда, не го засягаха. За него бе по-важна закрилата на талисмана му, която смяташе, че го прави неуязвим. Съпругата му обаче се хвърли в краката на Ренина разплакана и занарежда. Не. Не. Моля ви, ще ни арестуват, не желая. И после, синът ми. Ох, моля ви се. Ортансия съжали и дръпна Ренин на страна. Бедната жена, оставете я, застъпвам се за нея. Успокойте се, прошепна той, нищо няма да се случи на детето. Но вашите хора, които го дебнат? Чиста измислица. Ами оплакването пред прокурора. Обикновена закана. Но какво целите тогава? Да ги объркам и ги накарам да излязат от равновесие. Надявам се, в такова състояние да изпуснат някоя дума, която ще ме улесни. Вече употребихме всички средства, само това ни остава, но то е средство, което почти винаги успява. Спомнете си нашите авантюри. Но ако това не стане... Трябва да стане непременно, каза Ренин с задавен глас. Трябва всичко най-после да свърши. Часът наближава. Погледите им се срещнаха и младата жена се изчерви, разбирайки намека за часа, който правеше той. Наближаваше 8 и той искаше да привърши с тази работа, преди часовникът да отбие 8-те си удара. И така, вече знаете какво рискувате, обърна се отново той към двойката Панкарди. От една страна, отвличането на детето, после сигурен затвор, понеже на лице са самопризнанията от Тефтера, а от друга страна, ето моето предложение. Ако незабавно върнете туката, още в този момент, ще получите 20 000 франка. Самата тука не струва и 3 Наполеона. Не последва никакъв отговор. Само госпожа Панкарди продължаваше да плаче. Ренин продължи. Удвоявам откупа. Утроявам го. Дявол да ви вземе, толкова ли сте алчен, Панкарди? Е, тогава да закръгля ли цифрата? Добре, нека бъдат 100 000. Ортанс прошепна онемяла. Ренин, това е лудост, бижуто не струва нищо. Не се страхувайте, прошепна също така тихо Ренин, той няма да се съгласи. Но я го погледнете. Колко е развълнуван. Точно това е, което искам. Аха, виждате ли? Ето как може да се изкара човек от равновесие. Да му отнемеш способността да се контролира и проверява с разума си това, което говори. И в този хаос, в тази буря, която ги разтърсва, трябва да се забележи малката искра, която все някъде ще светне. Ето, вижте го. Вижте го. 100 000 франка за едно камъче, което няма никаква стойност. В противен случай затвор. Има от какво да ви се завърти главата, нали? Панкарди беше посинял, устните му трепереха и от тях течаха лиги, които не забелязваше. Виждаха как смут все повече обзема цялото му същество. Противоречивите чувства, страх и алчност, се бореха в него, поглъщайки разума му. Внезапно Панкарди избухна и наистина бе ясно, че думите бликаха от устата му случайно, без самият той да схваща какво говори. 100 000, 200, 500, милион, все ми е едно. За какво са ми тези милиони? Те могат да се загубят, могат да изчезнат. Да отлетят. Само едно нещо е важно, и само за него си струва да се държи сметка. Съдбата, която или е с вас, или е против вас. А сега съдбата е с мен, вече повече от 9 години. Никога не ми е изневерила. А вие сега искате аз да я изневеря? Да я продам. Защо? От страх? Затвор? Синът ми? Глупости? Докато тя се грижи за мен, нищо лошо не може да ми се случи. Тя ми е слуга и приятел. Тя е завързана в туката. Как? Не зная.
Може би коралът. Има вълшебни камъни, които задържат щастието. Ренин, без да го изпуска от очи, слушаше внимателно всяка негова дума, всяка, дори и най-малката промяна в интонацията му. Сега антикварят се смееше. Смехът му беше нервен, дрезгав, смях на човек, който е много сигурен в себе си. Панкарди се отправи към Ренин с жестове, в които се чувстваше голямата му самоувереност. Милиони. Но аз не ги желая, драги господине. Малкото каменно късче, което имам, струва много повече от тях. Доказателство за това е целият този труд, който хвърляте, за да ми го отнемете. Сам признавате, че цели месеци сте правили своите издирвания. Месеци, през които сте преровили всичко, докато аз дори и не подозирах. Дори не съм знаел за това, за да се защитавам. Но защо да се защитавам? Малката вещ се пази сама. Тя не желая да бъде открита и това няма да стане никога. Да, тя наистина е тук. И е поставена на място, което задоволява. Щастието на Панкарди. Но той е известно на целия квартал, на всички антиквари. Аз крещя от покрива, аз имам щастие. Дори си позволих на халството да взема като покровител бога на щастието. Меркурий. Той също ме закриля. Вижте колко много статуетки на Меркурий има в магазина ми. Погледнете колко много от тях висят горе на тази дъска. И всичките те са от известен скулптор. Можете да проверите подписите му. Ако желаете, разбира се. И той ми ги продаде всичките. Искате ли да ви подаря една, драги господине? Един подарък от Панкарди като обезщетение за вашия неуспех. Ще я приемете ли? Той се изправи до стената, взе една статуетка от дъската и просто я натика в ръцете на Ренин. И смейки се, понеже противникът като че ли отстъпваше пред смелата му атака, той се провикна. Браво, той приема. А ако той се съгласи, това означава, че всички сме съгласни. Госпожо Панкарди, не се тревожи, скъпа. Довиждане, госпожице Ортанс. Довиждане, господине. Когато поискате отново да ми кажете добър ден, почукайте три пъти на тавана. Довиждане, отнесете подаръка си. И нека Меркурия ви закриля. Довиждане, мили мой принце. Довиждане, госпожице Ортанс. Той ги изтласка към желязната стълба, като хващаше ту единия, ту другия за ръката и ги избута така чак до ниската врата, която се виждаше в горния край на стълбата. Но което беше най-невероятното в случая, Ренин въобще не протестираше. Той не оказа ни най-малка съпротива и се остави да го водят като наказано дете, което изпъждат навън. От мига, в който той направи своето предложение на Панкарди, до този, в който Панкарди тържествуваше и го изтласка към вратата с статуетката в ръце, не бяха минали и 5 минути. Прозорците на столовата и салона на мецанина, които Ренин бе наел, гледаха към улицата. Масата бе сервирана за двама души. Извинете, че наредих да сервират, без да ви попитам, каза Ренин на Ортанс, като отвори вратата на салона. Но си мислех, че както и да се развият събитията, все ще се съгласите да дойдете тук и да вечеряме заедно. Не ми отказвайте тази милост, която ще бъде последната от нашата последна авантюра. Ортанс не отказа. Начинът, по който завърши сражението, толкова противоположен на всичко, което бе виждала от него досега, я отчаиваше. А и защо да отказва, когато условията на договора не бяха изпълнени? Ренин излезе за малко, за да даде някои заповеди на слугата си и след минута-две се върна отново при нея и я въведе в столовата. Часът вече минаваше 7. Върху масата имаше цветя, а посредата стоеше статуетката на Меркурий, подарък от синьор Панкарди. Нека бога на щастието председателствува нашата вечеря, каза шеговито Ренин. И чудно, изглеждаше много весел. Ах, възкликна той, а колко много зла воля проявихте вие. Госпожата ми затваряше вратата си. Госпожата вече не ми пишеше. Наистина, мила приятелко, вие бяхте много жестока и аз много страдах. Трябваше да употребя какви ли не средства, за да ви привлека поне тук. Признайте, че писмото ми беше доста майсторски написано. Трите пръчици. Синята рокля. Кой може да устои на всичко това? На всичко отгоре, прибавих и от себе си няколко загадки. 75 зрънца на огърлицата, старата жена с сребърната броеница. Всичко това изкушава все пак любопитството. Не ми се сърдете за всичко това. Исках да ви видя днес и вие дойдохте. Благодаря. След това принцът разказа накратко как е открил следите на откраднатото бижу. Сигурно се надявахте,
че като ми поставите това условие, аз няма да мога да го изпълня. Грешка, мила приятелко. Опитът поне в началото беше лесен, понеже разполагах с едно важно сведение. Характера на талисмана, олицетворяван от тази тука. Достатъчно бе да проуча дали сред тези, които са ви заобикаляли от прислугата, има някой, който да е по-заинтересован от него. Така съставих един списък на лицата, които са били в по-голяма близост до вас. В него вниманието ми веднага бе привлечено от госпожица Люсиен, родена в Корейка, страната на суеверията. Това бе изходната ми точка. После всичко беше свързано едно с друго и само трябваше да разнищя веригата. Всичко се разнищваше добре, но веригата се скъса. Открихте крадеца, но не успяхте да се доберете до откраднатата вещ. Упрекът беше ясен. Ренин не беше свикнал с неуспехи. А тя, изглежда, се нервираше и от неговото спокойствие след неуспеха, вследствие на който пропадаше и всичко останало. Той не отговори. Беше напълнил две чаши с шампанско и бавно изпразни едната, като не сваляше поглед от статуетката на бога Меркурий. Завъртя я върху пиедестала й. Каква добра работа, каква хармония на линиите. Цветът ми харесва по-малко, но линията, пропорцията, симетрията. Погледнете тази статуетка. Панкарди има право, тя е творение на голям майстор. Краката са едновременно и тънки, и мускулести. Целият силует напомня Елен, навява чувството за бързина. Това е много добре. Има обаче една малка грешка, която може би не сте забелязали. О, да, съгласи се Ортанс. Направи ми впечатление още като я видях над фирмата на магазина. Имате предвид сигурно, че и липсва нещо като равновесие, нали? Тялото е прекалено наведено върху крака, който го носи. Създава впечатлението, че ще падне напред. Поздравявам ви, каза Ренин. Грешката е едва забележима и трябва много чувствително око, за да се долови. Но наистина, логично би било тежестта на тялото да я събори и според законите на равновесието малкият бог да се строполи върху главата на някой минувач. След кратко мълчание Ренин продължи. Още от първия ден забелязах този недостатък. Но как още тогава не съм направил необходимия извод. Бях смутен само от нарушаването на един естетически закон, докато е трябвало да се запитам как така се нарушава един физически закон. Сякаш изкуството и природата нямаха нищо общо. И като че ли законите на гравитацията могат да бъдат нарушавани, без да има там някаква друга първоначална причина. Какво искате да кажете? Попита Ортанс заинтригувана. О, нищо, каза той. Очудвам се само, че не сте се запитали по-рано защо този Меркурий не се търкулва напред, както би трябвало да стане. И каква е причината? Причината ли? Предполагам, че Панкарди, като е усъвършенствал статуетката, за да я направи по-пригодна да му помага в щастието, е променил някак центъра и на равновесие. И най-вероятно е постигнал това, като е поставил някаква допълнителна тежест, която да я придържа. Каква тежест? На пръв поглед би могло да се предположи, че статуетката е привързана с нещо, за да не пада. Но нищо подобно. Наблюдавах го от прозореца как на всеки два дни се качва по една подвижна стълба до нея, за да я почиства. Той тогава я повдигаше и значи остава единствената хипотеза. Тя е балансирана с противотежести. Ортан си стръпна. Бе започнала вече да се досеща. Противотежест. Предполагате, че тя е там. Сигурно в пиедестала? А защо не? Нима е възможно. Но в такъв случай защо Панкарди ще ни подарява тази статуетка? Той не ни подари точно тази, уточни Ренин. Тази аз сам си я взех. Но кога? Откъде? Преди малко. Докато вие стояхте в салона, аз просто прекрачих през прозореца, който е над фирмата на магазина, и смених статуетките. Взех тази, която бе поставена в нишата и която бе интересна за мен, и на нейно място поставих другата, която ми бе подарил Панкарди и въобще не ме интересуваше. Но другата ми се струва, че не беше толкова наклонена напред. Не колкото другите, които са окачени в магазина. Но Панкарди не е скулптор. Разликата в наклона едва ли ще му направи впечатление. Нищо няма да забележи и ще продължава да вярва, че щастието бди над него от талисмана. Така че ето статуетката, която беше над фирмата. Трябва ли да я счупя, за да извадя от пиедестала и вашата тука, и парчето олово, поставено в задната част на същия този пиедестал, за да уравновесяват бога Меркурий? Не. Не.
Няма смисъл. Промълви Ортанс. Интуицията, проницателността на Ренин, ловкостта, с която бе ръководил издирването, всичко това за нея остана в сянката на един по-важен момент. Тя изведнъж се досети, че и осмата авантюра е вече завършена и резултатът е в негова полза. Нещо повече, крайният срок за последната авантюра не беше още изтекъл. При това той имаше смелостта да подчертае. Часът е 8 без четвърт. Настъпи тягостно мълчание. И двамата се чувстваха толкова притеснени, че не смееха дори да помръднат. За да наруши мълчанието, Ренин се зашегува. Този доблестен господин Панкарди ме осведоми така изчерпателно. Аз знаех, разбира се, че като се нервира много, той все ще изпусне нещо. Трябваше ми само една искра, за да блесне истината. И той не ме разочарова. Връзката, която направи несъзнателно, но неминуемо, между Кораловата тука, теорията за щастието и Меркурий, неговия бог, беше достатъчна. Разбрах, че асоциациите му проистичат от това, което бе направил в действителност. Беше съединил двата шанса. И веднага си спомних за статуетката на Меркурий, поставена над входа на магазина и за странното й равновесие. Ренин внезапно замълча. Струваше му се, че хвърля думите си на вятъра. Младата жена се бе хванала за челото, бе закрила очите си и сякаш бе замръзнала в това положение. И тя наистина не го слушаше. Развръзката на това странно приключение, начинът, по който Ренин бе действал, не я интересуваха. Мислеше за всичко това, което от 3 месеца бяха преживели заедно, за невероятното поведение на този човек, който и бе предложил своята преданост. Виждаше като в магически фенер чудотворните дела, които беше извършил, спасените хора, успокоените страдания, наказаните престъпници и установения ред, навсякъде, дето той се бе появил и се бе проявила непоколебимата му воля. Предприемеше ли нещо, винаги го довеждаше до край. Всяка цел, към която се стремеше, сякаш бе предварително постигната. И всичко това този човек извършваше без особени усилия, с спокойствието на вълшебник, който познава добре своята мощ и знае, че нищо не е в състояние да му се противопостави. Какво можеше да направи тя срещу него? Ако той поиска да я подчини, нима не знаеше как да постъпи. Тази авантюра не беше ли за него дори по-лесна от всяка друга? Дори ако реши да избяга, имаше ли място някъде в света, където да се скрие и да бъде сигурна, че няма да я открие? Нима той не говореше с самоувереност за всяка развръзка, дори и за тази, още от първите им срещи. Не беше ли сигурен още тогава в крайния резултат? Въпреки всичко тя бе още търсеше оръжие и убежище. Казваше си, че макар и да бе изпълнил 8-те условия и бе намерил и предал и Кораловата тука, преди часовникът да отброи уречения час, според условието всичко това трябваше да завърши избиенето на часовника от замъка Аленгър. Договорът им бе категоричен. Тогава Ренин, гледайки треперещите устни, беше казал, това старо медно махало ще се залюлее и когато на уговорената дата отбие отново 8 пъти, тогава. Тя вдигна глава, но Ренин дори не помръдна. Сериозен и търпелив, той сякаш само чакаше. Тя бе готова да проговори и дори бе подготвила изреченията си. Знаете ли, нашият договор предполага ударите да бъдат отброени от часовника от Аленгър. Всички други условия наистина са изпълнени, но не и това. А в такъв случай значи имам право да не изпълнявам обещание, което и тъй не съм поела, но което иначе се разбираше от само себе си. И значи вече съм съвсем свободна. Като доблестна контрагентка. И пехре. Но тя не успя да проговори. Точно в този момент зад гърба й се чу едва доловимо тракане, подобно на това, което се чува, когато някой часовник ще започне да бие. Отекна първият удар, после вторият, третият. Ортанс онемя. Беше познала тембъра на стария часовник от Аленгър. Същият, който преди 3 месеца по толкова неочакван начин бе нарушил тишината на изоставения замък. Започна да брои. Часовникът отби 8 пъти. Ах, промълви отмъляла тя, скривайки лице в ръцете си. Часовникът. Този часовник. Е оттам. Познавам гласа му. Тя не каза нищо повече. Почувства, че Ренин я гледа и този негов поглед и отнемаше всичките сили. Не можеше да му окаже съпротива, понеже вече не желаеше да се съпротивлява. Всички предвидени авантюри бяха привършени освен една, в очакването на която спомените от всички други избледняваха, най-вълнуващата и най-желаната.
и тя се подчини с радост на повелята на съдбата, щастлива от всичко, което щеше да се случи. Защото бе влюбена. Неволно се усмихна, усещайки как радостта й се възвръща, как изпълва живота й от мига, в който нейният любим бе поднесъл кораловата тука. Дали наистина не беше вълшебна? Гласът на часовника отекна отново. Ортанс погледна Ренин. Още няколко секунди остана неподвижна, онемяла, притихнала като птичка с отрязани криле, която не може да отлети, но когато часовникът отброи последния удар, тя се отпусна върху гърдите му и блажено усмихната му подаде устните си.